днешното видео аз съм охранител на ето тази дискотека и идва първия некадърник или отчаян човек, който ще влиза в нашата отчаяна дискотека. Ей, я се събуди малко. Идеята на тази игра е, че аз съм охранителя, проверявам хората дали са окей за да влязат в нашата дискотека. Този часовник ще го запазя за себе си. И ако не ми хареса как изгледат, просто ги махам от пътя ми. Айде, идвай, ко са преш на интересен е. Къв то с ноже, как ще влезе с ножа дискотеката? И аз съм махал тук. И аз съм махал тук. Айде, следващия. Къв то с клоун дете ще идва тук? Здравей, приятел. Подхлъзна се на банана. Поздравления, оправя. Защото ме накара с... Ето, малко. Отвори вътре малко. Така излез го то. Печата, ай махай се. Ай махай се, бе. Абе, ти казва да се махаш сама. Що ми го няма пистолета, дай. Ядко. Така. Сасквоч такъв. Абе, къв този биберон? Защо ми го няма пистолета, бе? Ето го. Имаш ли нещо ценно? Изправи се, бе. Тук. Дай по джубовицата. Нали? Чакай, тук. Чакай, имаш златен пръстен. 120. То директ най-скъпото нещо тук. $120. Ядата са боепогащи. И аз устай с гащи, моля. Имаш ли нещо друго? Я оставя, тваря стата. Ама не ми плачкай, не ми плачкай. Добре, айде, много пари направих, тебе доволен съм. Калашник. Не. Окей. Чакай малко. Аз съм имал... Хора, аз през цялото време съм имал някаква задача. Айде! Кой той бе, приятел, бе? Кой той, бе? Я отваря. Той казах, бе. Я малко водичка ти трябва. Така. В моята дискотека без такива работи, разбира ли, бе? Ти риба ли си носиш на дискотека, бе? Не мога с те скоро, я какво ти има на тебе? Тази верно си носи риба. Чао! Айде! Ако искате да играете на тази игра, IM Security се казва, може да дойдете в която и да от залите на VR Варна. Имаме зала в Варна, казва се VR Варна и VR... Ти знаеш ли за залите на VR Варна? Знаеш ли за залите на VR Варна? Ако си от София, отиди в залата на VR София. Айде, отче ти карах, отче в VR София, ако си от София. VR София се намира на центъра на София и има почти всички игри, които ги има и в VR Варна, включайки тази. Така че може да отидете и ако използвате специалния промокод аз съм охраната на Пунта Кана, казвате това нещо, което тук казах. Аз съм охраната на Пунта Кана, отивате в която от залите на VR Варна, VR София и ще може да играете на тази игра 15 минути отгоре безплатно. До нови срещи!